Резултатът е 6-4 за известните, а сега е време за Цецо от войните и Чефо от известните. Готови ли сте? 3, 2, 1! Минават и двамата. Цецо за малко да падне, но успява да запази баланса. Минава. Летейки през това трасе. Чефо също така. И двамата вече са наравно. Да видим кой първи ще стигне до калта. Цецо е по-бърз. Чефо също вече на позицията. Тяга по гръб и се издръпва. Цецо успява по-бързо да се измъкне. Минава под градата и вече двамата са почти наравно. Да видим кой ще излезе по-бързо. Може би Чефо вече има преднина. Да, той ще е пръв. Наравно са. Айде, дай му малко вида, сега дай малко И сега Цецо вече успява. Той се измърга пръв. Чефо има затруднения. Цецо започва да стреля. Резултатът е 6-4 за известните. Цецо събаря първият цилиндър. Чефо, той почва да стреля и той не успява. Цецо, да, два цилиндра за Цецо. За сега още нито един за известните и за Чефо. Той се мъчи с това нещо, с това изпитание. Не успява пак. Цецо събира неговите турбички. Цецо, опит, неуспешен. И сега успява. Останаха му само два. Ще взема ли? Три вече остана само един. Ще успява да вземе толкова важна точка за войните, за малко. И успява! Резултатът е вече 6-5 за известните. Войните се връщат в играта. Цецо. Скандален. Напред, нали? Напред. Няма друг начин. Много ти се радвам, Цецо. Браво, Цецо. Много си върши машинка. Напред фърлям. Както фърляхте вие. А как фърлях аз с първия път не сте? Не се сдупвай. Не се сдупвай. Какъв шанс? Какъв шанс? Добре ли си? Абе, няма драма. Случва се такива работи. Да виж, че се ни върви до 5 на 5 и после. Да. 6-5 сме. Да. Еми, сори. Няма драма, бе, бате. За някаква въдица умрела. Много бег бавен. Аз се стригах. Ой, Галя. Им чуш, че бег много бавен. И да, с Чефо шехме се отрепяме. Няма как. Еле, Ели! Аре, бе. Айде, Ели! Айде, Ели! Суслика! Мен ми се отрази фото финиша. Най-вероятно нещо. Ми се отрази на ядосък си. Още на първата не, и още ме държи сигурно. Ама ако не оцелите, между другото, да се разберем, ако една-два пъти нещо не мога да оцелиш, минаваш на следващия. Да, един-два пъти, ако не оцелиш. Защото ако не ти върви, да навак също. Резултатът е 6-5 за известните, а в момента на позициите са Марго за известните, Елина за войните. Готови ли сте? 3, 2, 1... Елина е по-бърза за сега. Давай, Марго! Марго също не се предава. Елина стига вече до първото препятствие с калта. Движи се доста добре, но Елина е по-бърза все още. Коя първа ще изплува от калта? Елина е тази, тя се пуска по гръб, обаче тя обърка. По някакъв начин стратегията и ще трябваше да стане доста по-трудно. Марго го прави по същия начин, но тя решава вътре да се обръща и се забави още повече. Краката се вече толкова тежки. Кални обувки на Елина. Марго също така влиза под мрежата и двете са вече доста бавни, доста изморени, но се справят много добре. Не се предават, вижте Марго какво прави сега, изпреварва даже Елина и първа стига до спиралата, ще извади нейните турбички, може би, но нещо тук стана, обърка се и Елина е по-бърза. Тя вече ще започне да стреля всеки момент. Марго някъде се заплете и сега ще трябва да се върне отново. Браво! Е, така лекичко, бе, те ще ти падат. Имаш обетиляш. Марго се оплете и не знае вече какво да прави. Не бързай! Опитва се, трябва да успее, ще успее всеки момент. Елина се върна, стана и само две. Марго сега вече намери начина, ще се върне в играта. Идеално, имаш много време. Ели, Ели, айде, Ели. Да видим сега, първият опит. За малко. И успява да се бори един.
Марго да се върне в играта. И тя успя да се върне в играта, обаче само един остана за Елина. Почти Марго успя да се бори. И край! Точка за я. Точка за войните. Изравняват резултата. Вече 6 на 6. Браво, всичко браво. Така просто е под бякото. Оуин, обаче трябва да стоите клек отгоре. Ама ти си точила, защо бързаш? Ти виж, че като се прицелиш ги сваляш един защото път. Тя виж, че и тя се беше надъхала, бе. Глупави грешчици ни спъват. Иначе сме си супер. Иначе и Маргото е топ. Абсолютно. Марго, ти ако не беше объркала турбичката, ще я смажеш. Искам тая злоба да я запазиш. Това е полезно. В игрите е полезно. Войните се връщат в играта, резултатът е 6 на 6, а сега по местата са Георги за известните и Павел за войните. Готови ли сте? 3, 2, 1! Вижте, само това битка. Павел изпровари Георги в този момент. Георги за малко да се удари там. Но вижте какво правят и двамата. Много сериозна битка. Мъжка! Вижте, Павел какво прави! Павел все още няма победа в тази игра и трябва да даде всичко от себе си, да вземе тази точка. Той се раздава на Макс. Влиза под мрежата и двамата. Павел е по-бърз. Георги и той се справя много добре. Павел ще излезе по-бързо. Георги се забави под мрежата и вече Павел ще успее да извади неговите турбички, може би по-бързо. Георги и той сега започва. И двамата не се предават. И сега Павел обаче успя да се измъкне пръв и ще започне да стреля. Всеки момент Георги има леки затруднения, но и той ще извади. Но нещо има там. Успя. Павел стреля вече. Първият изстрел не успеше, втори не успеше. Георги трябва все още да извади неговите турбички. Павел, той не успява. Вече някои опита не успешни. Георги за малко. И един цилиндър за Павел, един за Георги. Това са вече за Павел. Останаха му само 3-4 за Георги. Изстрел. И станаха и 3 за Георги. Павел събра неговите турбички. Върна се на позиция. Георги все още има. И за малко. И Георги остана само с 2. Да видим Павел кой ще направи. Той не успява. Успява обаче този момент. Само с 2 и двамата. Още само една за Павел. Да видим сега дали ще успее. Една за Георги. Това е за победа. Всеки момент. Павел стреля. Георги стреля. Не успява. Павел има сега повече време. И успява точка за войните. Вижте само каква радост. Побеждат резултата 7 на 6. Първа победа за Павел. Супер, супер. Браво, браво, Павка. Браво. А при момента си взема много ясно, брат. Идеален. Беше време. И как ти е по-удобно? Време е вече. Ти е по-удобно? Да, горе, бато. Си ги цепиш. Супер, равни ли сме? Какво стана? 7 на 6, поведохме. Айде, хайде. Ай, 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 ай,